отново от нас. Канал на Твоето кафе. Днес искам да ви представим нещо наистина вдъхновяващо. Това са най-новите ласки от компания наречена Remeda, които са ексклюзивни в налично само при нас. Нова италианска компания, която защитава класически дизайн и иновативност. Два различни размера с идентично меню и идентична производителност. По-голямата е снабдена с F64 ножовете, по-малката е с F58. Двете са перфектният избор в съответствие на това какъв обем работа биха били подходящи. Нека започнем с менюто. Много лесно и отчетливо, с голям дигитален дисплей. Мелачките имат възможност да запаметяват 3 различни дози и те са волуметрични, те работят на време. За единица време те се запаметяват 3 различни дози, много лесно се работи при тях. Единственото нещо, което трябва да направим е просто да изберем съответната доза. Бърз поглед на менюто, единична, двойна, тройна доза. В момента е включена, аз ще изключа. Толкова е лесно. Настройка на дисплея, яркостта, звук, който също може да бъде изключен. Семиактивен бутон, ще обясним и за това. Заключване. Брояч на еспресотата, колко. И също така е и като подсещане за сменяване на ножовете. Също може да заключим напълно дисплея, време и светлина, снабдена с два LED светлини датчика, присмиване, брояч на кафетата отново и се връщаме на менюто. Като главно меню, малката е абсолютно идентична. Мелачките са много лесни за настройка на размера на смиване. При голямата те са снабдени с един и същи принцип, микрометричен е, безстепенен, при който просто към голямо, към едро или към малко, към ситно. Тук няма зъб, който се усеща, така че може да преминаваме и през половинки. Ето ни е регулирането. Докато при по-мъничката, направена с този цел, ако я ползвате за вкъщи, просто ето е ляво или дясно, като настройка на радио. Много хубаво е факта, че те имат много хубав заключващ механизъм, който може да се настрои за всеки тип портафилтър. Споменахме преди за семиактивния бутон, той се намира тук. Има възможност, сега в момента не е включен, само при поставяне на портафилтър и да дърпаме еспресото. По-лесният вариант, както винаги, и с повече контрол е да изберем на ръка необходимата ни доза. Ето и мелачката в действие. Единичната ни доза е 10 грама. Ето ги нашите 10 грама. Перфектна продуктивност. Да ви покажа отново. Това се случва за по-малко от 3 секунди, което е абсолютно перфектен резултат. Нека да пробваме по-малката. Лираме. Девет и половина. Дръпнем този шот. Се пресегна за чаша. Нашето импровизирано представяне на мелачките. Истинско класическо италианско еспресо ристрето.
Мелачките също са с много хубав сет от аксесуари. Имаме четка за поддържане на чистота и напълно преносим трей и едно страхотно решение. Това е брандирана чанта за пренасене, която е наистина на хубаво докосване. Мелачките наистина са много добри. Аз имахме време да ги пробваме. За пълна спецификация може да ви посетите на сайта. Това е за сега от нас. До скоро!